Ok. Czasza, kafe. Thank you.
прекрасните деца от вокална група Караоке към Народно читалище Отец Паисий 1893. Завършваме нашия концерт, а след това ще имате удоволствието да се насладите на прекрасните танцьори от клуб по спортни танци Импулс 2002 с треньори Майя Кондарева и Диана Енчева. И така, последното ни изпълнение, избрахме за вас една по-динамична, по-модерна песен Слънчевата Мими и нейното прекрасно изпълнение. They always wanna come, but they never wanna leave.